става хора с Петко и днес отивам на шнителска среща. Там ще има и много други влогове, ще се радвам да се запозная с тях, защото това ми беше вид като мечта. Не точно мечта, сигурен съм, че никой от вас няма да откаже да се запознае с един от тези влогови. Да, срещата ще е на Парадайс от 3 часа. Сега е 11 часа, аз отивам към Люлин. Сега ще повърна малко от спирката ми. Искам да се извиня, че от много време не съм качвал клип. Просто нямах идеи. И сега като цъфна тази шнителска среща и си казах, що да не заснема клипче. Ама си казах после, да, сега пак само се каня. Няма го да снимам, ама ето, че почнах да го снимам. И да остане добре клипчето. Да, сега вървя по една дълга улица. Опа, свършихме улицата, сега продължаваме нагоре. Казвам, аз започвам супер скучно, знам. Тъй, че бая ще си режа кадри. И сега стигна спирката, ще ви говоря. Даже се радвам и ако Макс Харди на среща, защото той каза, че може би ще отиде. И аз много ще се радвам да го видя. Защото не съм го виждал до сега. Или пък Иво Качев. За Иво Качев, между другото, не знам дали ще ходи. Ама дано отиде. Там ще са Павел Колев, Диди, Боряна, Боби от Какво стана днес и Мартин от Таковата шоу. Ще има много яки хора. И аз много се радвам да се запозная с тях, да снимам там. Да. Почти стигнах спирката. Автобуса идва. Сега се качвам. И да, до после. Да, загодя. Да. Отиваме към Парадайс, към шницелската среща. Ще ви говорим после. Стигахме до Парадайс по-рано, отколкото си мислех. На другия стол. Така ли? Да си на ескалатор. Чакай ти да си малко по-висок. Да, аз съм по-висок, вижте ме. А ти пък си най-много висок. Разбира се. Да. И сега влизаме в Парадайс. Има цели 2 часа до шницелската среща. А ние ще ядем. Аз имам. Ще ви говорим от Макдоналдс. Сега сме в Макдоналдс. Вижте нашата богата трапеза. Чизбургери, картофки, цели 2,50 човек. Да, тук с нетърпение чакаме шницелската среща. Поне аз. Без въобще не интересува. Да, и ще ви говорим от шницелската среща. Ние сме големи деца в магазин за играчки. Вие какво става сега на микс? Чакай. Бам-бам-бам. Слушай. Аз имах такава като малка. Това е звука на колите от анимацията. Аз имах такава като малка. Виж колко интересно. Шницелската среща още не е започнала. Да, ние тук... Какво? На мен ми пеше тук. Това е, ние сме големи деца в магазин за детски играчки и книжаница. Да. Добре, яре до после. Детето в него ще живее. Разбира се. Значи, ако не се абонирате за мене, ще дойда у вас. С двата. Ще ви убия. Я да му разкривам самоличността. Защо? Аз съм анонимен влогър. Да. Аз съм тук. Окей. Така, шницелската среща започва. Чакаме Диди с нетърпение. И да, радвам се, че ще се запозная с толкова много влогъри, които са по-така популярни. И да, ще снимам с тях. Ще снимам клипче докато дойдат. Да. Знаете, че снимам от 2 камери, затова качеството може да ви се стори малко различно. И да, после. Че пристигна, ето го там, прегръща с БМВ-та. Ето го с синята тениска. Снимай ме и мен. Без има. Веселина мога, да. И сега, след тази голяма тълпа, една книга. Аз снимай с моя. Снимахме се с Диди. Да, и той ни даде калтичка. Нали беше? Да!
всяки чеки. И сега може да отидем при Мартино такова. Аре, отиваме. Да. Не те познах. Делпи. Клиповете ли гледаш? Гледам ли клиповете? О, колко сладко! Не те познах тази прическа, бе, брат. Гледам ли клиповете? Не познавате всеки ти гледа клиповете, как? Казахме си човек, който ми гледа клиповете. Сега отиваме при Мартин. Много ясно. Здравки. Не разбирам, не разбирам. Снимам влогове. Ести, кажи къде си. Бързо, с кой си? Кой е? Мартино такова шоу. Какво е такова си? Такова шоу, бе. Сте, аз не знам, в коя телевизия играят? Такова. Айран. Не. По Айран се ви играят, Да. Няма по-друго позициониране. Кажи, да го прави много. По-скоро ми сима. Трябва да никога не вземе нещата от живота. Дили си това да го снимаш? Няма темата е Шницелска разлеща. Такова среща му си много по-добре. Обаче е смисъл. Вие двамата е такова. Ние ще направим едно такова, не знам те. Трябва да се... Мисля, Бангос е слънче брат в момента. Бангос съжалява е, че не си на по-добре. И има някакви работи, защото е някакъв майки, който правим на това. Така. Ако някой прави среща, не знам. Къде е Баймани? Който се някакъв супер. Чакай. Това е най-любимата ти реплика, Евър. Сега е пуснато на видео, нали? Да. Здравейте, потенциални потребители! Снове, кажи твоята най-любима реплика. Кажи нещо култово, някаква реплика, с която ти се запомниш. Много добре. Не, това е нещо за край да снимам. То няма да свърши още, аз ще снимам. Не, че ще снимам тази сега. Може да снимаме. Чакай, аз ще снимам. Аз снимаме клип, че тя ще Какво ще казваме? Ти го там телефон и светлината Нищо, ужасно. само Я да светлината. Ташата пандиза. Ако дай да хвана си камерата и ти предреши. Много добра идея. Да, я ще снимам. Хаштаг да си шитам. Панделата е много зле. Имаше концерт в Панделата. Имаше концерт в Панделата веднъж. Ти как беше? Аз ще те снимам, как снимам. А тя изляза същия ден. Така че пак е притеснително. Панделата? Мене ще ми гледа. Иди, не мога да прочита какво пише. Няма. Тук пише. Тук пише. Ето искам да ми пише. Аз исках, ама той не искаше. Колко да ме кажа, че си сработен? Диди, може да ми пише на ръката girl. Girl. Едини 80. О, басияк, ти манекенка. Ще го подчертаеш. Спокойно, аз съм на 15 и съм на 50. Реакция. Диди, бах да те питам. Напиши ми на мен нещо, каквото решиш. Кажи ми някаква начина. Чао, Еми, girl. Не. Ако нормално си, зле ще ви нарисувам добре. да стига толкова. Аз рисувам Чак малко. Чак за и братичката да ми направя.
Погледам го фащаш, бе. Ярко ще ми направи, бе. Петко! Май съм малко съм питкав за носа. Чакай сега малко за. Продявам приятел. Чакай сега, така. Чакай сега ръката към челата, ама. Бъде така, в правилния формат е. Знаеш, за Фейсбук, знаеш какво е правилно. Мона Лиза не е мърдала, нали? Мона Лиза няма вежда човек. Тук сте надолу. Късно, надолу не е хубаво. Искаш сега, веднъж Графа беше дошъл в Ямбол, не знам защо, не знам колко съм платил да дойде в Ямбол, обаче беше дошъл. Графа. И реши да пее човека, защото е някакъв готин. Изпее някакво на сцената, обаче очевидно сцената му беше малка. Тя да речем, ако това е земята, но сцената беше тук някъде. Че някакъв седе си спее, както спехме добре и прави това камъка и пада на земята. Става! Павел Конев. Не беше на плейбека, знаеш. После скочи и продължи да си пее валяка. За тази песен следно се тръгна. Геройско си е. В смисъл, ако паднеш и пак станеш си е герой. Абсолютно, да. Защото има хора, които като падат и скриват се за сцената няколко край и там са. Бъдете се под сцената. Коя? Ей, сладко. Където ходеше по сцената и долу. Не го представя. Окей. Ще ми пишеш. Моля? Ами да, защото е интересно. Въпреки че горе-долу всички млади хора имат едно и също чанта си. Нямам чанта. Нямам чанта. Маскара. Спирала на маскара. Маскара е спирала на английски, но няма. Нямам всяко да кажа си чак. Какво ви е харесал? Какво ви е харесал? Се абонирайте. Абонирайте се отгоре. Къде се абонирате? Или отдолу, или отляво. Тоест вашето ясно. Абонирайте се, харесайте този клип, споделете го с приятели, може да го споделете с приятели, споделете го с някакви хора, които не познавате. Така е най-яко. Благодаря много, че го гледахте. Гледах точно, защото е много як. Айде, чао! I go hard in the motherfucking paint, nigga.